Здравейте, да ви попитаме кога разбрахте страстта към цифрите на Керем? Много маничък беше, още на 3 годинки и помнеше рождените дни на всички, телефонните номера и можеше да брои доколкото му кажем, без да сме го учили ние. И наобратно. И ако му кажем брой от 100 наобратно, той почваше да брои наобратно, без някой някога да го е учил или... И кого потърсихте за неговото развитие? Менталната аритметика, надтам се ориентирахме. И оттам нататъка вече беше на 5 годинки и тръгна по състезания и почна да взима шампионски купи, медали и това му доставяше голямо удоволствие. Здравей! Ти в момента си на 8 години, нали така? Да. И се завърна в момента от Дубай. С какъв медал се завърна? С златен. С златен медал. Какво искаш да си пожелаеш? Да го получавам много купи и да ставам много добър. Искаш да си най-добрия? Да. А вие бихте ли искали на някой да благодарите? Да, благодарим основно на господин Дашев, който му подаде ръка и го подкрепи. И благодарение на него той почна да участва в състезания, които са извън България, световен мащаб, да мери сили с много деца от цял свят. На госпожа Иляна Сараева, на госпожа Владина Цекова и на всички, които помогнаха със средства за Керем. Това са ужасно много хора, не мога да изброя поименно всички, но те си знаят, за това благодарим ви и желаем успех на малкия Керем и все нагоре и нагоре.